let's slip into our roles in this little drug deal charade. Those junkies won't know what hit them before it's too late. The panic room they got in there is going to be full of cash, and we're going to take it all. Panic room. Panic room ще играме. Не знам на какво ще играме, сега граница ми е на първи път сега да игра тази игра. Да, и никъм да я стивам. Правим. А, вратата се отворим. Това е оня, дете и показа среден пурс ли, бе? Нека, игра на някаква мисля, но не пуска, нека се показа среден пурс и тръгва, бяме едни трак. А, мна кисичката, ето. Да, бе. Дете ме дразна. А, спори. Това ги пусна! Не бях аз. Яс! Не бях и аз! Да, не ти беше! Не бях, наследвам те! Не, не си му клипа, ще го видим на клипа. Ти правам, не да му... Пустим нагоре. Бързо, бързи! Това с помпа. Не бързе! Айде умрете! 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 Бати Никьо! Ама от тъпо, че сами ако нямаме патрони за помпа. Не нахабат, Никьо! Аз съм от Хавай 5-0, аз съм от специален агент от Хавай 5-0. Те който бъдат, аз съм много ме стрелят, аз съм специален агент, ти не разбирате. От Хавай 5-0. Аз съм от Хавай 5-0. Come on, find Chavez! Чичо Митко ми е колега, вие не разбирате. Аз съм Чичо Митко, е. Айде това, Чичо Митко, той ми е колега, вие не разбирате. Аз съм от Хавай 5-0, аз съм от правим горе, бе, аз кола за лагът от това дете се чупат елите или така беше. Ми, отивай. Чек, не знаеш, че ще ни трябва ключа. За къде? Айм Чарлз, не трябва им. Сега Чарлз трябва го намери го. О, не, ясно, бе. Идем го кил. А то ще го пере и нема... Не знаеш, аз вече го направих. Не го направих, там има нека пере. Горе, аз ето дълга ще. Не, кой е, отключи. Аре, в паник рума отивайте. Я съм там. Паника. Леги тука е. Кой е един амубак? При мене. Хора, там и се най-меки. Не. Ела, ай, зей. И че? Ай, към ин. Ай, спринт. Я не че спеднах, не че не знам пи трета. Тука се ви амубак. Е там, да. Тук се ви амубак. Искам да ги направи. Толчо, кой ми ги правим? Това са отпуска. Да, или отивам. Вие ме... Доги, доги! Айде да пазим стайчката. И да наглеждаме, ако идват някакви... Нека и уроди! Ще са уроди! Там долу, аз съм долу. Аз съм точно стайчка. Драги, си стрелят. Къде си бе, точно? Аз стрелям на сляп. Дали мен не ми е странно, въобще ми е супер яко. Як е, як е, брат, яко. Идете, какво трябва да ги купуваме това? Неко му бе, дали така, ви се хлапка екрана, какво искам? Опа, и да полиш. Омеш как ти пука, ако си да... Сега ти си върши зара пишка, да ще ги купи, сега ти нищо време. Какво бе? Бе? Дайте горе, ако това се ресва. Не, беге, не правя нищо да ресва. Мани, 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 мани. Давай, я скажу, что я... Не, бе, я стрелям. Там парите. Абе, виж той горе, бе, ти! Добре, айде, може. Там не ми помогна на той. Така, леко ме стреля, аз се разбирам какво става тук. Ще те ми. Аз се разбирам, леко тук стреля. Очи, дейте. Качихте на третия етаж. Салфи, ай. Салфи, аз съм нагоре. Знаеш, че Асулт знае това, че идва полицията. Знаем, аз съм да се взявам. Пам! А това съм така лоу, как и ги бил. Не си да се ме убие. Полицията! А, кажете... Е, как стана е? Как стана е? Малко бе, ме кажа не... Надолу е. И... Кажете в коментарите, дали има някакви... Пи, това за... Пи, дия.
Някакви читове за пейдия. О, гледа, казвайте, що ще е много топо. Ай, я ще мръсно. Като много клип. Аз ще ще е много топо. Това е по-добри някакви. Сега сме едно в едно. Да се съкуми с тези. Така да не е. Значи, застрелята някой му хвърчи шапка. Това разбира се, почах колко мъни искам. Абе, тук правиш ли е, чало? Тук нали ти надежда в тебе? Правиш ли ти тука е? Ти тука някакви правда флот след те мой град. Абе... Яка че аз апа трябва това нещо го. И другото го прави. Да. Ора, аз е. Аби човек някак. Фу, дай го е смак. Няма маму. Идват пред прозореца. Става малко, става малко. Ходи пред прозореца, бе, може шата. Ти си имка изстрелата. Отивам хитъп на дългито. Ами какво бързо жива са 3 секунд? Дали точно на едната, на единия секунд си те съживих? Не беше макар. Ще мамо ми е пак. Yes! Минахме в първата мисия! О, това се комплита. О, ти най-стрел, окей. Това се комплита. О, напълно ми се трапто! Хой ме са горе! Купите! Какво? Да се трахвай ме нагоре! Е, че да взема още ама, да би иска бътвара на бъдбата. Да, брата, ека да са били някакви, брата, без стинки вътре. Да, да, те, отиде нагоре, това ходим на бър. Ара, бе, къде си кой е, чапа е, какво прави ти, мои хора? Да! Аз съм, чичо Митко, пък ходим да си спане, къде си. Ари, ви спрещу. Прачи, Митко, живе, на моя плод, на... Ма, снайпи, има снайпи. Де тебе, утрози. Ахмед, Ахмед. Дай го, дай го! Ирам пред вас, бе! Шарлот, бе! Къде си? Напукнила съм. Къде? Напукнила! Е, добре, че е тоя чейз! Добре, че е тоя чейза! Аз да разбирам как се случи там. Добре. Харе, някой да дойде ми хилтен, браво! Аз идвам! Абе, бе! Маме, тият! Тият ме! Мале! Аз се качам на тъпя покри! Ух! Иля ще умра, умирам! Аз предам от къде се качи на покрива? Извън ми. Ела, ето ме. Виж, Дани, ето ме! Боги! Що? Ето ме, ела. А, умирам, умирам. А, тук нагоре. Пак се опитвам да убия някакъв. А, тук малко, че не го бей. Хора, седете с мене, вижте на колко малко кръв съм. А, за какво ми? А, аз умрех, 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 бързо! Долу ли си? Не. Е, те вече, те кива, бе, така, пейва си ке! Енкс. Те е гръбна! Ино, стой с мене! Ино! Ти. Умирам, умирам. Умирам. Виж на колко съм. Абе, виждам. Иди снайпер. Снайпер спокойно. Да, снайпер. Ама май забиха. А, убиха ме. Хора, вижте на колко съм. Не, не са те убили. А, стрелят, стрелят ме, стрелят ме. Мен ме убиха, да. Ино, Ино, хелп ни ме. Поги да ги бъдат с купер. Ама и собрат ги трепам с тя. И мен ме. Илюй, бай! Не ма биха, сори! А, някак ми хелпва! Yes! Хелпва те! Не, бай! Не, бай! Хелпва те, ме! Ра, иди,
Всякъде да плентваш. Готово и тук го плентна. Но всякъде. И после да за още пути. Маш ли? Аз трейдам само един брат. Ама то са къде? Къде още? Нека после чима. Доги, снимаш ли бе? О? Снимаш ли? Снимаш ли? Да! Мале, Дани, аз такова много такива! Това ходиш да вземеш още, но само тук потаеш. Защото нямаш под бомби и трябва да отидеш загоре за още. О, нека в печага го... Се разпълнаха ме! Йей! Имам три... Чакай ти е, мойче, как си да може от селя? Йей, най-напра... Къде... О, е... Арабе, то не ме ли му? Ой, Далас! Come with me! Ой, Chase! Hey, Chase! Okay, 4-4 is done. Ау! Шокнаха ме, шокнаха ме! До, горе съм! Ай, мене шокнаха! Шокнаха ме! Убил! Ой, ме убил! Аз нямам мамо, брат! Тук е това... Стрелката. Тук ще сложи експлозив. Аз ходя да взема такова, малко експлозивчета. Има да слагаме още експлозиви. Браво, браво. Браво, къде трябва да слагаме експлозиви? Не дам. А, взех. Нагоре. Как ги сложиш между ищите, не че сложим? Отгоре трябва да сложим още. Да ли? Да. Аз ходя да взема експлозиви. Това да ме експлозиви тук отгоре. Бързо, хора, бързо! Аре, слагайте! Аз и 10 експлозиви.
И аз един цари. Казвам. Умрях! Аз съм на път да умра, къде ти?
Не ми дойде призорка. А, само ми като час нямам много ама. А, пихе ти не дойде така раз. Аз нямам никакви ябълка. Аз ехам тук малко. Пиеш да ви. Трябва да изчистим е към това. Покрива. Аз съм е така ми умирам. И не умрях. А, да, да, да. Опитвам, ще опитвам. Ай, опитвам се тяпна. Не успявам. Аре, тяпнете! Опитвам се много да изчезне. Да, да, ясно. А някой да заобиколи, ами тяпне! Ай, бе, вземи пана, бе, излез просто, бе! Брата, вите, ти не ще направиш! Ай, бе, че, бе! Това беше от мен, аз бях Герол Дог, чао!